кой ме ради? Хванеш нещо, като го пуснеш, ще вземете се разпада. Айде, Шур, дайте възграмчета на как. Или са охлажда, или са топли в момента. Снима ли как? Да. Ама трябва да се стиска за какът и Лили. И тя знаеш, че тук беше възглавничката, ама не имаше възглавничка. Тя за това да идва. Лили, между другото, тук си маркира територията. Пак ли? Да, търсиш твоята възглавничка и беше се подготвил точно до нея, стигна, ама се оказа, че я няма. На списка.